Значи, тази сутрин се греших. Гледам го Алекс и му завидях, че те без очила. Отвори си Библията и започна да чете без очила. И аз му завидях. Допреди 2 или 3 години и аз си отварях така Библията и си я четях и сега така ми липсва, защото трябва сега да извада един чифт очила и да чета. Обаче няма да е задълго, предполагам. След някоя друга година ще имаме нови тела и те ще могат да действат по много различен начин. Ни възкресени, възкръснали тела, което е страхотно. Тази сутрин искам да ви помоля да си отворим нашите библии на книгата Евангелие според Марко и да прочетем последната глава, 16-та глава, върху която малко ще поразмишляваме. Аз съм все още под впечатлението на снощния концерт. Много така се развълнувах, защото беше едно хубаво преживяване, много труд, хвърлен за прослава на Господа. И за моя голяма радост дойдоха много хора, които поканихме и бяха радостни и доволни и щастливи, че са били с нас. А това е едно посято семе, което семе няма как да не даде плод. Искам да ви кажа, че надявам се, че никой не е дошъл, защото очаквал кмета на София да дойде, Йорданка Фандъкова. Може и да имало такива хора, но никой измежду нас не е от тях. Тя не можа да дойде и въпреки, че не е могла да дойде, тази покана не е минала покрай ушите, напротив, комуникирала е с нашата сестра, която работи с нея. И със сигурност ще има следващи срещи и възможности пак да сме с нашия кмет. Но аз мисля, че ние имаме едно призвание да се молим и да благославяме управляващите, защото те ще се сменят. Днес е госпожа Йорданка Фандъкова, утре може пак да е тя, но след това може да е някой друг. Да се молим за тия, които водят и управляват, да бъдат благословени Божии хора, които да водят страната ни в една добра посока. Вчера имахме страхотен концерт и аз съм още под впечатлението и се радвам, че посяхме семе и всички вие, всички ние канихме и хора откликнаха и бяха в атмосферата, в присъствието на Божия Син в Неговата църква, в Неговото събрание. И така четеме 16 глава на Евангелието според Марко. А когато се мина съботата, Мария Магдалена, Мария майката на Яков и Саломия купиха благоуханни масла, за да отидат и го помажат. И в първия ден на седмицата дойдоха на гроба много рано, когато изгря слънцето, и говореха помежду си, кой ще ни отвали камъка от гробната врата, защото беше твърде голям. А като повдигнах очи, видяха, че камъкът беше отвален. И когато влязоха в гроба, видяха, че един юноша седеше отдясно, облечен в дълга бяла дреха. И много се оплашиха. А той им каза, не се плашете, вие търсите Исус Назарянина, разпънатия. Той възкръсна, няма го тук. Ето мястото, където го положиха. Но идете, кажете на учениците му и на Петър, че той отива преди вас в Галилея и там ще го видите, както ви каза. И те излязоха и побегнаха от гроба, понеже трепет и ужас ги бяха обзели. И на никого нищо не казаха, защото се бояха. И като възкръсна рано в първия ден на седмицата, Исус се яви бързо, първо на Мария Магдалена, от която беше изгонил 7 зли духа. Тя отиде и извести на тези, които го бяха придружавали, които го жалеха и плачеха. Но те като чуха, че бил жив и че тя го видяла, не повярваха. След това Исус се яви в друг образ на 2 от тях, когато вървяха, като отиваха в едно село.
И те отидоха и известиха на другите, но и на тях не повярваха. После се яви на самите 11 ученика, когато бяха на трапезата и ги смъмра за неверието и кровосърдечието им, защото не повярваха на тези, които го бяха видели възкръснал. И Исус им каза: идете по целия свят и проповядвайте благовестието на всяко създание. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен, а който не повярва, ще бъде осъден. И тези знамения ще придружават повярвалите в Мое име, бесове ще изгонват, нови езици ще говорят, змии ще хващат, а ако изпият нещо смъртоносно, то никак няма да ги повреди. На болни ще полагат ръце и те ще оздравяват. И така, след като им говори, Господ Исус се възнесе на небето и седна отдясно на Бога. А те излязоха и проповядваха навсякъде, като Господ им съдействаше и потвърждаваше Словото със знаменията, които ги придружаваха. Амин. Края на земното служение на Христос и Неговото възнесение. Четейки този текст, сякаш за първи път го прочетох. Случвало ли ви се такова нещо на вас? Да четете нещо много познато и все едно за първи път го четете. Знам го много добре, но ме впечатли едно нещо на първо място. И то е, че жените постъпиха по един невероятен начин. Отидоха да помажат тялото на Исус Христос. Някой може да каже: а, голяма работа, какво толкова виждаш в тая работа, че отидоха да го помажат. Искам да ви кажа, че има разлика между жените, тези няколко жени и учениците на Исус Христос. Ако успеем да се върнем назад във времето и да се поставим на мястото на всички, които бяха с Исус Христос, може би ще разберем какво точно се случва и защо така постъпват учениците и защо така постъпват жените. Намерих малко информация за това какво представлява погребението в древния Близък изток. За всички е било ужасен позор някой да остане непогребан. Висша форма на липса на почет, на неуважение е да остане някой непогребан. Освен това, в Израел погребването на хората е ставало на едно и също място, така че да отидат при своите близки, да бъдат при своите близки. И оттам някой счита, че идва фразата и се прибра при своите си, защото е погребан там, където са погребани и неговите. Аз не бих се съгласил много с това, защото по-скоро го виждам, че се отнася за онова място, където се прибираме при Бога, а не толкова в един гроб, където едно тяло се разлага. Но както и да е, при всички положения погребението е било нещо изключително важно и акт на почет и на уважение. Задължение на най-близките е било да се погрижат за погребването на тялото. Така че най-близките е трябвало да отдадат почет, като погребат своя мъртвец. Помазването или изсипването на благоуханни аромати и масла е за да се предотврати или премахне ужасната миризма, която започва да се носи още в самото начало поради топлия климат. Така че това е, което са щели да направят жените, да помажат с аромати тялото на Христос. Аз се питам, защо не са там обаче учениците, тъй като са най-близки. Те са най-близките. И още нещо се запитах. Къде са близките на Исус Христос? Най-близките трябваше да го погребат. Кои са най-близките на Христос? Не прочетох майка му да е тука. Нито братята му да са там. Къде са братята му? Няма ги. Къде са учениците? Няма ги. Знаете ли какво си мисля, че е причината учениците да ги няма? Дълбока покруса. Надеждата им беше умряла. Това е жесток шок. Да ходиш с царя на Вселената, с Месия, в който си убеден,
в който твърдо вярваш. Това е Месия. Той е дошъл да освободи Израел, да спаси Израел. Върши чудеса и знамения. Целият свят му е покорен. И изведнъж на никъде умира. Убиват го. Пълен провал. И седи в гроба. Пълна безнадежност. Тотално отчаяние. Вярата им е срината. Смачкана. И ги няма. Затворили са се от страх от юдеите. Объркани. Аз бих се чувствал така поне. Тотално сринат. Къде е моят Господ, който щеше да избави Израел? Умря. Беше убит. Победен. И въпреки това, няколко жени отиват. И това ме впечатлява в жените. Аз съм мъж, не мога да ги разбера жените. Не знам дали някога ще ги разбера. Обаче това ме впечатлява. Въпреки всички тия неща, тия жени бяха движени от нещо, което ги накара да отидат на гроба и да търсят Христос и да го помажат. Нищо, че надеждите им сякаш бяха умрели. Малко пауза. Включваме на пауза. Да бъде изключени. Бихте ли си изключили мобилните телефони? Няма проблем. Няма проблем. Случва се. Нищо, сега ще говоря за жените, които са невероятни герои. Какво накара тия жени да отидат на гроба и да търсят Исус Христос? Аз си мисля, че тяхната любов към Христос беше толкова грандиозна, че тая любов ги издигна над всичките факти, над всичките аргументи на този свят, срещу вярата им и срещу любовта им. Те се бяха срещнали с Христос и Той беше спечелил техните сърца. Те бяха преживели освобождение. Едната от тях беше освободена от 7 демона. И това не е случайна работа. Тя имаше лична среща с Бога. И искам да ви кажа, че човек, който се е срещнал с Исус Христос, когато се сблъска с невъзможното, може да погледне над невъзможното. И вярата ни в Христос, личната връзка с Христос, ни издига над обстоятелствата и над физическите факти. Вярата е нещо много повече от това, което виждат очите ни. И всъщност това е доказателство за това, че Христос е жив. В тях се опази жива вяра. И те отидоха да се погрижат за Христос, да го търсят. И не го изоставиха, независимо, че всичко говореше, че той ги е изоставил. Но не ги е изоставил. И това е за мен висша форма на вяра и висша форма на любов и на посвещение. Искам да ви кажа, че много от нас, с малки изключения, сме се сблъсквали с невъзможни неща. Предполагам, че има някой от нас, който не се е сблъсквал с непреодолими обстоятелства. Но почти съм сигурен, че греша. Всички сме се сблъсквали с непреодолими обстоятелства, които са ни казвали, къде е твоя Бог? Няма го твоя Бог. Той умря. Няма сила да те избави. О, има сила! И това, което виждам в тия жени, ми показва, че има една вяра, има една любов, която ни повдига над обстоятелствата. И вижте какво се случва, когато един човек има вяра, има обич в Исус Христос. Тия жени отидоха, за да помажат Христос. Не знаеха кой ще им отвали камъка, нямаха сила да отвалят сами камъка, защото бяха крехки жени, не като нас мъжете силни и мощни, обаче оплашени до смърт си седат вкъщи. Камъка беше отвален, защото силата не е в мускулите. Когато направиха крачка да търсят Христос, камъка беше отвален и Христос им откри, че е възкръснал, че е жив, че не ги е излъгал, че е с тях, че е истина това, което са чували от него. Страхотно.
и получиха една новина. Вие търсите Христос на погрешното място. Той не е при умрелите. Христос възкръсна, Той е жив. Няма го тук при умрелите. Няма го. Не го търсите на правилното място, което е страхотно и ни дава още една надежда. И мен ми говори още едно нещо много красиво. И то е, че дори да търсим Христос там, където не е, когато го търсим с цялото си сърце, ще го намерим. Амин. Някой може да каже, а у мен ме е много страх да го търся, защото мога да объркам. Няма страшно. Когато човек търси Христос, Христос се открива. Защото е невероятен, защото е прекрасен. И още едно нещо много ме впечатлява. Тия жени имаха жажда за Христос. Скоро четохме на едно наше събиране с мъже да се молим сутринта. Думите на Христос, който казва, ако е някой жаден, нека дойде при мен и да пие. И аз ще направя така, че от неговия корем, от вътрешностите му, да потекат реки на жива вода. Не само ще пие и ще задоволи жаждата си, но ще стане източник на жива вода. Ако е някой жаден, нека дойде при мен и да пие. Ако е някой жаден. Това, че тези жени бяха жадни за Христос и копнееха за Него, е доказателство, че Той е жив и че Той палеше тази жажда в тях. Защото без Христос да запали жажда в нас, ние не можем да ожаднеем за Него. Знаете ли, аз преди няколко дена си сипах в една чаша малко слънчогледово семе. Не знам дали това е познато на някой от вас, дали обичат да ядат слънчогледово семе. Това е очевидно типично българска културна такава черта, да едеме слънчогледово семе. Аз обичам много солено слънчогледово семе. Слънчогледовото семе да е много солено. И го ям така. Лапам семката, която е много солена и изпитвам огромно удоволствие да измуча солта и тогава да я изям. И така, като ядох тези много солени семки, някой може да ми каже, ау, колко е вредно да ядеш сол. Може би искам да се прибирам по-скоро от дома. И така, като си ядох тези семки с много сол, в един момент изпитах такава невероятна жажда. Ама такъв купнеш изпитах по една студена чаша вода. И скочих да отида да пия една студена чаша вода. И с такава наслада изпих една чаша студена, хубава, българска, софийска, чиста, пречистена вода. И усетих вкуса й. Няма нещо по-вкусно от водата, която си тече от чешмата, е така и ние обръщаме внимание. Обаче в един момент, когато ни подпали една люта жажда, оценяваме какво нещо е водата. Ако не беше тази сол в устата ми, може би нямаше да изпитам такава силна жажда за вода. Солта предизвика купнеш желание, жажда за вода. И съответно това да оценя колко прекрасно нещо е водата, която имаме. Вижте какво малко удоволствие ви разказвам. Значи човек, който обича Бога, може да се радва на тия малки удоволствия. Но защо ви го казвам? Първо, защото наистина, който обича Бога, се радва на най-малките неща, които Той му дарява. И второ, защото солта предизвиква жажда. Спомняте ли си, каква е връзката с думите на Христос? И това, което ви казвам. Христос каза, вие сте солта на земята. Вие сте солта на земята. Действието на Бога в човека предизвиква жажда в него. Когато Бог действа в сърцето ти, има жажда за Бога. Ако няма жажда за Бога в сърцето ти, задай си въпроса, какво става с мен?
Какво се случва с мен? Нещо лошо се случва. Възпираш действието на Бога в сърцето ти. Когато Бог действа, има непреодолима жажда. Нищо не може да ни спре да отидем и да го търсим. Това е първото нещо. И второто нещо е, ако аз съм солта на тази земя, аз трябва да предизвиквам в хората около мен жажда за Бога. Съгласни ли сте? Моя живот така трябва да влияе на хората около мен, че да ги предизвиква да търсят Бога. И ако това не се случва, аз бих си задал въпроса: какво става с мене? И аз много се радвам за това, което правим тук в този квартал. Оглеждам се така към прозорците, не защото си врата просто главата е така, а защото там на тия прозорци има няколко разбити яйца. Защото хора от този квартал ни замеряха си яйца. Горе може да остана от някой друг камък, защото ни замерваха из камъни. Знаете ли защо? Защото нашето присъствие разбунва квартала. Не може да остане този квартал същия. Божието действие кара хората да жадуват за него. Провокира ги. Някои почват да жадуват, други почват да се бунтуват и да се ядосват. Ако мене мразиха, каза Христос, и вас ще ви мразят. Ако мене ме слушаха, и вас ще ви слушат. Ако не ви мразят и ако не ви обръщат внимание, има нещо кухо, нещо гнило. Много ме впечатлява това, което направиха тия жени. Те бяха водени от любов. Вярата им в Христос беше невероятна. Не ги интересуваше какво става. Те искаха да са при Него. Искаха да Му послужат. Защото продължаваха да Го обичат. Бяха жадни за Него. Защото Той работеше в тях. И това е, което Бог иска да прави в нас. Да бъдем като тия хора жадни. Да няма обстоятелство, което да ни спре. И когато е Бог с нас, няма да има обстоятелство, което да ни спре. Никога. Никога. Защото Бог е с нас. Другото, което може да видим и с което мисля да завърши за днес, е, че тези жени получиха една заповед от ангела. Но идете, кажете на учениците му и на Петър, че той отива преди вас в Галилея. Преди да го разгърнем тази идея, искам да ви кажа, че в най-древните ръкописи стиховете от 9 до 20 не съществуват. Не знам как да отговоря на тази загадка. Тези стихове се появяват по-късните преписи. Никой няма отговор за това. Защо е така? Аз лично приемам, че и тия стихове от 9 до края са точно толкова боговдъхновени, колкото и предишните. Просто една вметка. Така хубаво са свързани едни с други, че просто няма как да не види човек боговдъхновението. И така тия жени бяха изпратени да кажат на апостолите, обаче те се оплашиха и тук се казва в тези няколко стиха, и те излязоха и побегнаха от гроба, понеже трепет и ужас ги бяха обзели и на никого нищо не казах, защото се бояха. Им каза, идете, кажете, те нищо не казаха. Обаче по-надолу става ясно, че казаха всъщност, защото Христос се яви на Мария Магдалена и тя свидетелства. И това, което искам да ви кажа е, че всъщност, когато ние имаме среща с Бога, имаме задължително заповед, иди и кажи, иди и сподели своята вяра. Тия жени отидоха и споделиха с учениците благата вест, че Исус Христос е възкръснал. Изпомните ли си от текста какво се случи? Учениците казаха, алелуя, много се радваме, че е възкръснал. Не им повярваха. И знаете ли, че
аз когато повярвах, всъщност когато започнахме нашата църква малко по-късно, 10 години по-късно, имаше един период, в който българина беше много отворен. И хората слушаха за Христос. Но това беше много кратък период. След това вратата се затвори и имаше много силна опозиция. И ние бяхме считани за ненормални, за секта и така нататък. Не, че сега това не се случва отново да се появява в нечии мозъци. Но беше много обезкуражително ние да говорим и да споделяме вярата си и хората да не ни вярват. И простият извод от такова действие на някой човек обикновен е, мищом като не ми вярват, аз няма да им говоря. И ще спра и ще млъкна. Евангелието не ни е казало такова нещо. Бог не ни е казал, ако ви слушат, говорете, ако не ви слушат, не говорете. Бог ни е казал, иди и кажи. Идете и проповядвайте това благовестие по целия свят, на всяка твар. Който приеме, печели. Който не приеме, губи. Не печели, както е казал един виден наш спортист, там че в друг контекст. Който повярва, печели. Който не повярва, не печели. Обаче вижте какво се случи. Те говориха. Не им повярваха, но Господ стои зад думите си. И той се яви на своите ученици и ги смъмра за неверието им. И тогава те повярваха. Вижте, ние сме свидетели. Ние не можем да докажем Бога. Когато аз повярвах, бях толкова убеден, че исках да докажа съществуването на Бога на всички. И ако не ми вярват, да ги набия. Защото как може да не видят? Колко е просто. И това трае известно време, доста дълго време. Съм се опитвал да убеждавам с всякакви средства хората. Докато трябваше да стигна на тия години, за да разбера, че аз не мога да убеда никого. А аз съм просто един свидетел, който трябва да проповядва благовестието. Понякога се отчаявам, да ви кажа честно, от реакцията на хората, които ме слушат. Защото не виждам сърцата им. Дали се ражда вяра или не се ражда вяра. Така че от време на време усмихвайте ми се и кажете амин, алелуя, да знам, че слушате и че приемате. Но съм се научил на следното, че аз съм един свидетел. Аз съм един, когато Бог е изпратил да говори благовестието. И няма да спра да го говоря. И на вас, и на всички, до които мога да достигна. А той, който доказва своето слово с действието на Святия Дух в сърцето си. Това е вашата задача. Носете благовестието. Говорете благовестието. И оставете Бог да доказва. И когато си мислите, че сте най-неуспешни, тогава се оказва, че сте най-успешни. Защото силата не се крие в нашите убедителни думи, а в действието на Святия Дух. Амин. Съгласни ли сте? Снощи бях много зарадван от това, че бащата на една наша сестра дойде след концерта и каза, аз съм възхитен. Беше много развълнуван. А той е с леви убеждения или комунистически убеждения, атеистични убеждения. Това е доказателство за действието на Святия Дух. Когато човек влезе в присъствието на Святия Дух, неговите аргументи падат, защото сърцето му говори друго. Така че нека да говорим Словото. Моя баща беше комунист. Щеше да се отрича от мене. Как полудя моя син? Къде отиде? Обаче сега е в обятията на Господа. Спасен, приял Исус Христос за Господ. Съвсем съзнателно. Пред свидетели, което е голяма радост за мен, защото това слово е вярно и заслужава пълно приемане, понеже Бог доказва своето слово, а не аз и не вие. Нека Той да го докаже. И Той върши чудеса и знамения и продължава да ги върши. И тия знамения ще ни следват през всичките дни,
Когато проповядваме Словото, когато мълчим, нула. Когато говорим смело, изподеляме вярата си, Бог я потвърждава. Амин. И с това всичко е доказателство за това, че Христос е жив, че Той живее, че Той обитава. Може да не го виждаме с физическите си очи, но ако сме достатъчно честни, ще го виждаме по-ясно, отколкото с физическите си очи. Защото Той е мощен в своето действие. Само ако се обърнете и видите тая сграда, това е нещо невъзможно да се случи с нашите сили. Това е невъзможно да се случи с нашите сили. Но е факт. И отново, като го гледам, това качва моята вяра, защото е дело на Господа. И разбира се, на вашата любов, на нашата любов и на нашия труд, който сме вложили, и Той е употребил, за да се случи. И така, скъпи приятели, Христос възкръсна! Нека да се изправим и да се молим на Той възкръснал Христос и да го слушаме и да сме мотивирани от тая вяра и любов на тия жени, така че да прескачаме над обстоятелствата и да живеем един страхотен живот. Отче святи, благодаря ти за твоята скъпоценна църква, твоята невяста, която ти си родил със своята скъпа кръв. Благодаря ти, че ти си ни събрал и ти действаш сърцата ни. Дал си ни живот и го изпълваш този живот със смисъл. И моята молба е, запали ни с тази твоя любов, която е истинският двигател, най-големият, най-силният двигател в този свят. Любов, която е безкористна, любов, която е вечна и не угасва. Подхранвай ни, Господи, с Твоето Слово, за да ходим в Твоя път. Явявай своя живот, не само на Велик ден, да си кажем Христос възкресе, но всеки ден Твоята възкресенска сила да се явява в нас. И когато ходим, да бъдем сол и светлина в този свят. И никой около нас да не бъде безразличен, понеже сме пълни със Святия Дух и носим Твоя Дух, и носим светлина, и носим сол, която запалва страшна жажда. И те моля, като ни пръснеш сега, както от солница човек пръска върху ястието си, така да ни пръснеш в този свят и да бъде осолен този свят, така че да се роди един купнеж за тебе. Моля те в името на Исус Христос, този квартал да бъде запален за тебе и да се спасат тия хора, които тънат в тъмнина, защото ги огрява светлина, която ти изпращаш чрез нас. Благодаря ти, Господи, благословено да е Твоето свято име. Покланяме ти се и те издигаме и ти благодарим за Твоето мощно действие, че ти си избрал всеки един от нас тук присъстващите и ни изпращаш с Твоята мисия. В името на Исус Христос се молим. Амин. Амин.